Сензорът за налягането на маслото на Alhambra 2004 TDI. Сега ще покажа къде се намира. Под масления филтър. Ето така ще го видите. Ето това е. Ето това тук. Това има две тръбички. Трябва да внимавате. Едното е сензора. Ето сега се вижда по-ясно. Ето това там е сензора. Разкачването на кабелчето е под тази тръбичка и най-лесно се става с ето този инструмент. По-дългите нокъчета, както им викаме. Аз бъркам през ето тази дупчица тук и вкарвам зад скобата, зад плуга и го откачам. Сменянето му, след това ще използвам тричотка с дълго рамо и от тук ще трябва да стигна до тук. Ще трябва да стигна до тук, за да го сменя. Това е локацията му. Не е лесно.